Уважаеми сънародници, консултациите при президента за връчването на първия мандат приключиха. Оттам насетне, както се казва, каруцата се щупи, пътища много. Аз няма да коментирам това, което са казали най-различни анализатори и коментатори. Ще кажа това, което е гледната точка на Възраждане. Първият мандат, разбира се, според Конституция, отива при първата политическа сила, това е ГЕРБ. От тук насетне вече въпросите са няколко. Може ГЕРБ да стави правителство, ако не може, дали следващите, които са коалиция Сорос Донос или коалицията между Продължаваме промяната и Доносническа България, ще може да създаде правителство. И след това вече, ако и коалиция Сорос Донос не успее, дали третия мандат, на когото бъде връчен, разбира се, той ще бъде осъществен и ще има правителство. Истината е, че правителство може да има. И с първия, и с втория мандат. Почти невероятно с третия. Само че това правителство няма да бъде стабилно, защото то ще обедини едни антагонистични, взаимно ненавиждащи се и мразещи се политически сили, каквито са ГЕРБ от една страна и коалиция Сорос Донос от другата страна. Нека да не забравяме, че съпредседателя на Сорос Донос, Кирил Петков, беше човека, който преди почти година вече арестува Бойко Борисов. Верно, макар и само за една вечер, и после съда обяви този арест за незаконен, но няма никакво значение. Същевременно сега те се опитват да кажат на своите избиратели, че ще направят коалиция с партията, която иска да изчегъртват от българския политически живот. Всъщност какво се получи? Изчегъртването приключи, започна замазването. А пък след замазването най-вероятно ще има и прибоядисване, след което новодомците ще се несат да живеят заедно в семейния апартамент. Като оставим на страна горчивия сарказъм и иронията на цялата тази ситуация, истината е, че едно такова правителство няма как да бъде стабилно, защото то ще бъде заложник на политическите интереси на всяка една от коалициите вътре в него, защото в момента, в който ГЕРБ от една страна или коалиция Сорос Донос от другата страна реши, която иде от тези две формации, че има по-голям интерес от това да ритне столчето на правителството, отколкото да продължи да работи вътре в него, това ще се случи. Правителство по подобен начин съставено няма да издържи повече от това, което издържа предишния път. Правителство на Кирил Петков, хем то беше и четворна коалиция, освен всичко друго, още по-трудно съществуваше. Това беше коалиция, нека да припомним, между Продължаваме промяната, БСП, Доносническа България, Има такъв народ. Ето защо едно такова правителство е много трудно да бъде съставено, още повече, че то ще доведе до едно крупно, мащабно, групово политическо самоубийство, което ще доведе до унищожаване на електоралното влияние на двете политически сили, които участват в него, в много по-голяма степен за коалиция Сорос Донос, защото избирателите на Продължаваме промяната особено, пък и в някаква степен и на Доносническа България, няма да простят това предателство. В крайна сметка Продължаваме промяната съществуваше и продължава да съществува в българския политически живот, за да елиминира ГЕРБ. На тях цялата им кампания беше посветена на следното внушение: гласувайте за нас, за да не спечели ГЕРБ. Не, че и кампанията на ГЕРБ не беше същата. Гласувайте за нас, да не спечели Продължаваме промяната и Доносническа България, но в крайна сметка ГЕРБ си има своята основа, имат си своя контролиран, купен, манипулиран, заплашен и всякакъв още друг административно ръководен вод, заради все още държаните от тях близо 120 общини в България. Тоест те контролят половината от територията на държавата. Нищо, че вече две години не са в управлението на България. Но дори и при тях това ще се отрази. Ето защо тези двете политически формации играят една много сложна игра, в която хем се опитва да кажат на избирателите си, че искат да направят правителство, хем от друга страна изпитват огромен страх от това, защото знаят какво ще последва. А истината е тази. Всички се страхуват в момента и знаете ли, заради Възраждане, заради нашата последователна, абсолютно не променена, непоколебима и безкомпромисна позиция, никой не смее да излъже своите избиратели. Защото заради точно нашето последователно и безкомпромисно, принципно и праволинейно поведение през последните две години, особено откакто започнахме да имаме все по-голямо и по-голямо влияние в българската политика, в момента българските политици не смеят да излъжат избирателите си, защото знаят, че техните излъгани избиратели има къде да отидат. Защото знаят, че има един политически дом, в който не се лъже, не се краде, в който не се мами. И това е Домът на Възраждане, който става все по-голям и по-голям, в който място има за всеки един български гражданин, за всеки един наш сънародник, за всеки един излъган, за всеки един онеправдан, за всеки един измамен, защото и аз съм бил такъв. И аз съм имал своите заблуди, и аз съм бил лъган, и аз съм бил мамен от хора, на които съм вярвал, и аз съм бил излъган в очакванията си от политическата партия, в която бях членувал преди да основа Възраждане и за която бях гласувал преди това години наред. Така че знам какво е. Всъщност точно и поради това направих заедно с моите съмишленици Възраждане, защото не исках никога повече да бъда лъган от никого. Ето защо в момента
Цялата политическа система е заложник на Възраждане, заради нашата принципност. Ако до сега всички политически сили можеха да лъжат своите избиратели, те бяха наистина в една патова ситуация, защото ако бъдат излъгани от едни, няма къде да отидат, защото и другите лъжат. Сега това не е така. И затова Възраждане е заплаха за всяка една друга политическа партия в нашата политическа система. И за ГЕРБ, и за коалиция Сорос Донос, и за Продължаваме промяната, и за Доносническа България, и за БСП, и за Има такъв народ, и дори за ДПС, колкото и невероятно да звучи това, защото ние не делим българите, за нас всички в България са българи и всички имаме еднакви права и обичаме всички еднакво, защото друг народ нямаме и няма да позволим никой да ни дели повече, най-малкото пък незаконната етническа партия ДПС. Ето защо в тази ситуация най-логичната развръзка на поредния рунт от политическата криза е нови избори. Новите избори вероятно ще бъдат края на юли, защото според мен президента няма да иска да ги направи заедно с местните избори на есен. Още повече, че се очертава на местните избори на есен да имаме и референдум за еврото, което означава, че ще се случи един малък кошмар за някои от политическите анализатори и наблюдатели. Не избори 2-1, а 3-1. Местни, парламентарни и референдум. Така че може би това е по-вероятната развръзка. Но предстои да видим. Безспорно е едно обаче. Позицията на Възраждане остава непроменена от последните 2 години насам. Единствената коалиция, която ние, Възраждане, ще направим, е коалицията с българските граждани. Ние тази коалиция правим по време на избори. Тя става все по-голяма и все по-мощна. На последните избори 358 000 българи избраха Свободата, избраха Възраждане. На следващите избори не е ясно колко ще бъдат. Зависи само единствено от вас, уважаеми сънародници. Ако Възраждане стане първа политическа сила, ще се случи това, което ние сме казвали и което продължаваме да казваме. Че единственото правителство, което Възраждане ще подкрепи, е правителство с мандата на Възраждане. Това зависи само единствено от вас. За това работим и то ще стане.